Продължаваме да търсим непознатият Пловдив. Да запълваме бели страници в историята на най-стария жив европейски град. Гледайте следващия филм и се включете в телевизионния фестивал «Непознатият Пловдив» с оценки, знания, идеи. В канала ни в YouTube може да намерите още над 70 филма от нашата поредица. Телевизионен фестивал «Непознатият Пловдив». А сега гледайте! Едно с нищо не привличащо вниманието кътче от Пловдив. Но за него могат да се напишат стотици страници история. От 1927 това място е известно като Понеделник пазара. Взето е решение пазарът от площад Цар Крум да се премести тук. Ето ги първите търговци. По едно време официалното име е площад Трапезица, а кварталът Андрей Юруков. Но старите пловдивчани и от махалата знаят едно име – Тепе Алта, шестото тепе. Но го произнасят Бамбашка. Тепалата. Така се произнася по пловдивски – Тепалата, с ударение на първата сричка. Някои смятат, че името е Тепе Алтън – Златният хълм. Шестото тепе, по тогавашното броене, е Джамбас тепе, чието скали са надвиснали над къщите. Едно от най-живописните кътчета на града. Снимат го стотици фотографи, рисуват го художници. Според легендите, по тях са се катерили акробати джамбази. Древната история на тази част от Пловдив е отделна тема. Тук трябваше да има внушителен музей на тракийската култура. Строежът бе изоставен и може би по-добре, защото под него се откри ценна археология. Има идея тя да бъде съхранена под стъкления пот на една бъдеща красива сграда. Но някой не иска. Интересно защо? В двора на професионалната гимназия за битова техника пък виждаме късче от миналото. А под самата гимназия има запазена римска баня, която май никой не е виждал от години. Тук някъде покровителят на Пловдив, свети Ерм, ученикът на апостол Павел, е събирал първите християни и е проповядал християнството. Векове преди цар Борис Покръстител. През 19 век над махалата се появява живописната камбанария на старата Света Петка, стара или Света Параскева. Пловдивският летописец Константин Муравенов описва така. На широки Итмегдан, в едно урвесто място на една височина, имало една малка черковка кевгирена, с печени тухли, с един олтарец, гдето да се навъртат двоица попове. Тя е имала на върхът един козий рог от дива коза, закривен като ченгел. Според пловдивският летописец най-страшните години, това са гърчеещите се българи, били в тази махала. Така е изглеждала махалата Тепе Алта в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Тук се прави първата бира в града. Швейцарците Фрик и Сулцер създават марката Каменица. Не след дълго обаче се преместват на ново място. Постепенно изчезват старите къщи, появяват се нови. И те днес са вече част от историята, дано да останат по-дълго. Махалата става нещо като увеселителен център. Тук са популярните кръчми на Бернардо, на Паята Нас Джугалана, Колю Вършилов, на Барбата и не на последно място на Михалчо. Нищо не е останало от тях. Имаше много кръчми по нашата улица. Десетина кръчми имаха, имаше. Но пияни хора нямаше. Същото място, едно време, в дъното е кръчмата на Михалчо, която на големия празник, 2 февруари, е събирала знаменити мъже на чело с кмета Божидар Здравков. Песни, вино, ритуали, че даже и кючеци накрая. Адресът на кръчмата е бил прост – Пловдив, Тепе Алта, Михалчо. Днес на това място има една бяла ограда, нещо като бяло петно в паметта на Тепе Алта. Пазарът се разширява. В понеделник стока се продава и по съседните улици. Беше голямо оживление. Просто толкова забавно. Като видиш разположили само там, нямаше тогава Сергий. Послали разни козаци, черги по земята, наредили си стоката, така изправили са. Пици, да. Всичко възможно. Домашно сирене, домашно масло, дори някои тарикати... Увиваха малки зелчици, маслото се продаваше на топки. Ага. Увиваха малки зелчици, масло, така че хората като купуваха, искат да им се разреже
топката, значи, да се види... Това тарикати и тогава имало. О, винаги. Това не се за първо път го чувам. Значи, зелка с масло. Дадеш по-едри пари на някой, отметне 2-3 ката сукман, подигни, извади кишията, да сложи едрите пари там, нали, подребните са по-наоткрито. Много интересен, самобитен, колоритен пазар. Удряха ли тогава в грамажа, както сега се случва? Или... Там бяха примитивни кантари. Палази, тези, да. Ма нещо, както сега дубки, магличета, такива... Винаги теглиха в повече. Никога не даваха, ако искаш килограм, примерно, килограм и кантара ще трябва да не тежи повече от килограм, поне стотина грама повече даваха. Никога ни даваха ексик, нали така се каже? Не, ексик, никога. Йок. Йок. Защото на близко и циганската махала. Яйцата ще ги гледаш срещу слънцето, така. Даваха да опиташ, изобщо пазара. Обаче покрай пазара какво имаше още? Ами сладоледаджи, лимонададжи, имаше един на 4 крака с седалка горе и отпред нещо като хармония. Хармония беше, беше, да. Така. Късметчетата. Едни тъжни песни. Нещастна любов, убил се, самоубил се, песнопойки раздаваха. Това беше, придружаваше пазара. Пазара и правеше пастротата на пазара. Архитект Олег Каразапрянов пък си спомня как на есен докарват на пазара тонове дини и пъпеши, разтоварват ги от каруците и ги струпват на големи камари, а през нощта продавачите се свиват между още непродадената стока, светейки си със свещи или газени лампи. Цигани предлагат гаванки и дървени лъжици. Тук, на празното място, което днес е градинка, срещу Света Петка е бил паркингът на каруците. Тук вдигат виенски колела. Това място приютява пострадалите от голямото земетресение 1928 година. Опъват се палатки, строят се бараки. След време става градинка. Повече от 20 години събираме спомените на хората, които са живели тук. Или имат спомени за живелите около пазара. Постепенно се появяват нови модерни къщи. Тук заживяват известни фамилии. Къщата на братя Стойкови, адвокати, лекари. Къщата на Станчеви, на архитект Семов. И още офицери, музиканти, търговци, кръчмари, браснари. Махалата е известна не само с пазара и кръчмите, но и с люлките и цирковете. Най-популярни са лодките, с които смелчаците се превъртат надолу с главата. Става обаче един инцидент, който завършва със смъртен случай и забраняват превъртането. Сред момите и ергените са популярни синджирите на любовта. Люлки, които се усукват при желания от двете страни. Екват писъци. Някой барва момата по забранено място. Но тя не се сърди, ушашавена от скоростта. От към градинката се чува ревът на моторите на братя Соколови. Те се въртят в нещо като бъчва, рискувайки живота си. Известни са в цяла България. Идват разни странни люде. Представят се за магове. Гълтат огън и саби. Появява се едър мъж, опасва се с синджири, надува перки и разкъсва веригите. После събира стотинки. Това май сме го гледали някъде. Ами да, това е Дзампано от шедьовъра на Фелини Пътят. Играеше Антони Куин. Дали прототипът на Фелини не е минал през ТПЛ-та? Или артистът от ТПЛ-та не е бил учител на Дзампано? Най-често идват цирковете Добрич и Глобус. Артистите спят на квартира в съседните къщи. Всички стават едно голямо цирково семейство. Там идваха цирковете. И цирк Добрич, Глобус имаше един, и един пловдивски цирк. Цирк Европа. На Чичо Сандук Кацаров. Оградата ни делеше. Едно до друго ни бяха къщите. И като прибере люлките, нали, мини сезона, прибираше ги отзад в задния двор. Имаха заден двор. То сега там е улица, улица Геомилев. Там имаше склад, където си прибираше цялата шатра на цирка и всичките му така помощни неща. Спомен за винаги оставя йогата Жое Клемендоре. Един ден на това място идва китът Голият. Препариран, пълен със слама, целият град се извървява да види чудовището. Със строежа на тунела се прекъсва естествената връзка на пазара с центъра на града. Става все по-тихо.
Единственото голямо събитие е когато идва Тодор Живков. Да открие музея на така наречения втори конгрес, провел се в кафенето от среща. Музеят не оставя следа в пловдивската топонимия, за сметка на мръзлията от среща. Внушителното училище, построено с парите на филантропа Григорий Мръзли. Никой обаче не почита големия дарител заради небългарското име. Дарственият надпис даже е замазан. Друго нещо е Гео Милев или Йорданка Чанкова, примерно. Хиляди ученици минават през това училище и другите наблизо. Известни в целия град са писуарите от среща и до днес работят, а срещу тях беше книжарницата на Леля Ленче, стана кръчма, но и тя не просъществува. По този кълдъръм са минавали Петко Славейков, Васил Коларов и още много исторически личности. Няма и следа от млекарницата и другите стари квартални магазини. Тук е била прочутата браснарница на Бай Манчо, където, според браснаря, е ходил целия град. Наблизо е имало работилница за лимонада. През 1968 година започва строежът на поликлиниката. Заради поликлиниката са разрушени 6 къщи от източната страна, по улица Раковски и 7-8 къщи от северната страна, от към паркинга. Нищо работа, ще каже някой. Изселени са 15 семейства, които десетилетия са живели заедно. Някои повече не се срещат. 5 години по-късно нови жертви дава идеята за музей на тракийското изкуство. Изчезва къщата и на легендарния мамин Колю, за когото се говори, че е незаконен син на Фердинанд. Споменът за тази необикновена личност обаче остава. Еми най-големият чешит, най-голямата нечешит, така ги наричаха, но колоритната личност това беше мамин Колю. Нямаше по-изтънчен човек, елегантен, стегнат, облечен, винаги с бяла риза блестяща, нали? Всяка сутрин ли я смениш и той човек, кога го правиха, но винаги беше изгладен, изряден. Е, тук винаги в джобчето имаше бяла кърпичка, връзката, бялата риза и в бутинерата на лявия ривер цвете съобразно сезона. Един след друг изчезват личностите от ТПЛ-та. Изчезват кръчмите, цирковете, каруците. Сергиите намаляват. По едно време пазарът го модернизираха. Големите търговски вериги започнаха да изместват пазарите. Така изглежда понеделник пазара днес. Още има верни клиенти, но няма бъдеще. Поне има спомени, които ви оставяме. ТПЛ-та – едно от най-интересните места в Пловдив.